На 20 и 21 юни в Пазарджик се проведе държавният личен и отборен шампионат по колоездене за юноши старша възраст. Състезанието се проведе под зоркия контрол на Българският колоездачен съюз. Новите млади попълнения към родната федерация доказаха, че може да се разчита на тях, като проведоха поредното състезание с професионален облик. Това е първата гонка в българското колоездене, освен обиколка на България, която се отразява медийно. Надеждите са тенденцията на подобряване нивото на колоезденето у нас да продължи със същите темпове, а амбициозността на новия екип показва, че това не е само химера, а реално изпълним план. Първият ден 32-мата състезатели трябваше да излъчат шампион в дисциплината индивидуално по часовник с дължина 18 км и половина, където с най-добро време се класира Нягол Няголов от Бургас. Втори, на 12 секунди зад него, остана Николай Генов от Пловдив, а трети Михаил Михайлов от Троян с минута и 7 секунди пасив от първия. Втората част на шампионата беше общ старт с дължина 114 км, разделени на 4 обиколки, включващи тежко изкачване. Малко след старта Румен Ковачев от ЦСК се откъсна от групата и бързо оформи преднина от минута и половина, докато в основната група темпото беше спокойно. До края на първата обиколка статуквото не се промени, а към средата на втората единият от големите фаворити, Нягол Няголов, падна и заедно с Деян Нинов от ЦСК догонваха групата. Състезателите не изглеждаха притеснени от беглеца и караха със сравнително ниско темпо, като преобладаваше дебненето между открояващите се с умения момчета. Не след дълго Няголов и Нинов настигнаха групата и без да се забави, състезателят на ЦСК атакува и бързо направи разлика. Темпото му беше много добро, но именно на височината в основната група имаше поредица от атаки, които рязко скъсиха преднината на софиянеца. Като резултат от ускоренията, зад него се оформи комбина между Данаил Кръстев от Пазарджик и Адриан Беев от Пловдив, които се откъснаха от групата. Тактически те държаха Нинов на достижимо разстояние, а в същото време в основната група Стойчо Стойчев от Несебър атакува и към него се присъедини активният днес Румен Ковачев. Така двамата се отправиха в преследване на другите двама състезатели пред тях. Междувременно в основната група Няголов отново падна и докато ги настигне отново, вече беше изтървал развръзката. Двете двойки се събраха и работиха в синхрон, за да настигнат Нинов. Единствено неговият съотборник в тази група, Ковачев, не взимаше смени, за да не допринася за застигането на съекипника си. Все пак четворката се умя да настигне Нинов, а след това се раздели на няколко части, като Стойчев и Ковачев не успяха да карат с темпото на другите. Към средата на третата обиколка заваля и дъжд, който направи спусканията изключително опасни и технични, докато от своя страна и височината допринесе за множество разкъсвания на групите, като водачеството се менеше често. Петър Чадаров от Казанлък се откъсна от групата и тръгна в яростно преследване на водачите. В четвъртата обиколка ситуацията беше следната. Начело на състезанието бяха Адриан Беев и Данаил Кръстев. За тях устремено ги гонеше Петър Чавдаров, а всички останали бяха по един по двама. На финалната права състезателите пристигаха в същия ред, а Данаил Кръстев се оказа по-силен и победи в спринт Адриан Беев, което го короняса като шампион на България в тази дисциплина. Трети, на близо 2 минути изоставане, финишира Чавдаров. В отборното класиране титлата взе отбора на Пловдив, следван от печенеги, а трети останаха момчетата на Несебър. Българският колоездачен съюз благодари сърдечно на снимачния екип и се надява повече състезания да бъдат отразявани по този пример, за да се повиши популярността към спорта. Това беше всичко от мен, Петър Михайлов.